Значи, престани се да платиш 10 000 лева за 6 месеца и ти да не направиш някаква беля състава. Беля. Всички знаем, че просто няма как да стане. И тя също го знае. Пута причастете за мадолежите в новото видео. Днес искам да засегнем fucking 300 IQ маркетинговите стратегии на Instagram моделките, братле. И по-точно една известна вече руска емигрантка, която просто е видяла, че българите са малко по-лесно манипулативни и е решила да бъде трикат, нали? Всички знам коя е победителката в миналия епизод на най-мезмисленото предаване, правя някога след моя канал. И същата тази мацка отново прави глупости, брат. Ще се включа старичката, а наявно си отива към доволен граждан. Ако ви се вяда олдскул сатирка, както по едно време, може да чекате канала ми, може да разгледате. Ако ви харесва нещата, които правя, може да дадете палец нагоре. Събването си е по ваша преценка. И така, преди 1-2 дена Вики Капитонова просто реши да пусне една-две рилчета, които... Много интересни рилчета, брат. За съжаление, по-голямата част от тия рилчета вече са изтрити, но аз успях да запазя едно, fucking детектив, брат. Това между другото е един много интересен детайл, който за малко ще го чекам и него и за него ще говорим, за това, че той ги изтрива, брат. На тези рилчета накратко Вики започна да продава едни интересни, висококачествени, професионални услуги. Аз ще наема за нас две стаи в един от най-скъпите хотели в София. Ще отидем на спа, ще отидем на вечеря, ще говорим до полунощ. И цената на това цялото нещо е 3000 лева за един ден. Въобще не е казвам, какво ще включва този разговор, какво ще правите през цялото това време, какво ще... Нищо, брат, ти просто даваш ми две заплатия, така и просто идваш с мен да киснеш в някакъв хотел. Не е да знаеш какво ще стане накрая, на миг на миг. Обаче, пичове, тук е въплатиста, пичове, приберете си патките в гащите, няма да е бете Вики днеска, спокоя. В допълнение към цялата тази схема, само жени имат право да и бъдат клиенти. Оставай свой курът, Волта. И тук вече нещата се навръзват, брате. Защото колко тъп трябва да си дадеш 3000 лева, така просто седиш на някаква маска в хотел, брате, и накрая да не боднеш. Първо, една жена много по-лесно ще се вържи и ще си каже: а, тук сега хотелчето, присъдърките сега с двете търски приятелки, ла-ла-ла-ла-ла. Второто, очевадно, по този начин избягва факта, че мъжете, нали, ще искаме нещо малко повече, ще искаме компенсация, брат. И не сме платили 3000 лева за само хотела. Третото, предполагам, най-очевидното е, че това нещо не е направено за малка му гледна приспособица, не е направено за простолюдите, не е направено за обикновени хора, е така направено. Бе, направено си за маски, които просто изкарват парите при Sony Fest, примерно. Извинявай, ама не момиче, примерно, да работи в Evil Mike, да е програмист, братле, и да може си позволи реално това нещо. Едва ли ще даде 3000 лева, за да кисне с Виктория, братле, в смисъл. Или път момичета, които, нали, имат малко по-богат приятел, такъв и ама мило, виж, тук сега тук тяхме ти 3000 лева за едни работи, нали, за един процедурки, така не, за един ден. Пича, разбира се, тъй като знае, че мачката е с него съвестно заради парите, но нали, ще даде веднага, защото иначе до вечера няма да има колани в леглото, брат. Естествено, сега да не се разсърдят всичките две момичета, които ще гледат този клип. Да, има и свестни момичета, които имат богати приятели. Да, обаче, вие свестните, братле, бихте ли дали от вашите момчета да вземете някакви пари, братле, 3000 лева? Не, някакви пари. 3000 лева! Това са две заплати от билата, брат. И ги дадете на Виктория Капитонова. Ти не си свестна колко направиш, извиняй. Има една също толкова интересна услуга, която е малко за малко по-заблебели такова, нали? Само единствено 500 лева има места, 4 маски могат да отидат на брънч с нея. Какво значи брънч? Да ме ти плащаш яденето, ти плащаш ресторанта, ти плащаш и накрая отделно на нея и плащаш някакви 500 лева, брат. Да си кикотите, бе! Обзето, знаете ли какво направила? Взела е тия японските схеми за рента гърлфренд, брат. Просто е руската рикатка и решила да ги направи три пъти по-скъпия така. И е забранена за мъже. И после жените се борили за равни права, брат. Аз ще се боря за равни права, ако аз искам да се среща с Виктория Капитонова, правя. И това накрая, замислете се, тя кисни си гъза по цел ден в хотела, братле, прави си процедурките там, лафи се с някаква нова приятелка си намира, примерно, и си лафат някакви глупости. И накрая взимам 3000 лева на ден. Love you, I love you. Паси майката. Защото реално погледнато тия пари си супер в кърпа вързани, защото всяка една пета Instagram wannabe моделка, братле, я вероятно няма да откаже да се види с Капитонова и да сте там излезе там, да се снимат, да се правят някакви сторита, някакви такива глупости, брат. Сеш? И реално погледнато, само единствено заради популярността си, заради това, че е хитра, реално прави три пъти повече от една OnlyFans проститутка, примерно, и също време не трябва да се излага, да се съблича, да се занимава с мъже като цяло.
Искам да се замислите, че реално пред тия схеми на Капитонова, реално тат Стонъркът изглежда като все едно реално да работи за парите си, брат. Е, това е руският тарик като отбър, гледай. Нямам нищо против руснаците, в смисъл, бе басо майката на руснаците, брат. Въобще не ме интересува типичо, обаче няма нищо по-гадно на тази планета от рускиня. Хитра рускиня, брат, ле, която е готина на външи вид, примерно. Абе, аз съкът се замисля, на този свят съществува едно същество, наречено лесбийка. Какво ще стане? Примерно, за мъже не може, обаче жена, брат, ле. Мисъл, аз съм си дал парите, дала, по-скоро парите за тебе, отиваме в хотел и ти си цялата моя, брат, аз порък в тебе, какво си искам? Няма как да ми откажеш, брат, защото това ще ти развали репутацията, когато си отворя устата. Извинявай много, ама аз съм само поддържаща се руска лесбийка, брат. Искаш ли да имаш проблеми с мен, наистина, в смисъл? Но Вики е помислила и за това, братан. Защото накрая се оказва, че ти, видиш ли, ти няма как да я платиш веднага. Ти трябва да влезеш в waiting list, за да може реално тя да те види и да си каже, ха, айде ще влезе с нея, нали, ще ви позволя да няде 3000 лева. Бах ти с камерските смени, брат. Преди време гледах по Фейсбук ми излизаха, защото да, използвам Фейсбук за един нормален чичо. Само сега лайка е 11, само за 200 лева. В фотосинтезиса тая камера само бодито струва над 17 бона, братле. Бих се вързал по-добре на този базик, братле, след като знам, че им дойде някакъв кашон, примерно пълен с чорапи. Така, обаче предпочитам да ги дам за кашон с чорапи, отколкото на Капитонова, братле. А Стеф и тази тонърката, братле, ще ги дам 500 лева, ще имаме бахтяката вечер, първо. Ще си кисна газа пак, нали, в спато там, ще си кисна шкебето там, да ми е топличко, нали, в някакво джакузи, такова. Ще ям мега яко, братле, и ще ми е... И накрая на вечерта ще има филийки с масло и тато си, брат. В левото. Сеш се. Още едно нещо, което просто ми е ба майката психически, не пичове. Те първа се започва, брат. 6 месеца, 20 онлайн срещи, подкрепа и съвети, между срещите, плюс достъп към всичките ми курсове за 6 месеца. Показвам твоя прогрес в моите сторита, цена 10 000 лева за 6 месеца. Отново, нищо не се казва тия 6 месеца, какво представляват, какво ще правим. Даваш ми пари и съм с тебе. 6 месеца е така, 20 пъти ще ми бъдеш камгърл, е така. Време на време ще ми даваш съвети, ще ми подкрепиш, ще ми такива глупости, брат. Естествено ще имам достъп до твоите курсове, които... Дай да ги видим какви са тия курсове, между другото. Значи в едноименния сайт буквално има две селекции. Продукти и контакти. Моите продукти какво ще видите? Календар за парични ритуали. Разхуяривай нахуй, ахуя, хуй, ахуея, хуйньо. Календарът на паричните ритуали е PDF файл за конте. Но в майка трети месец с над 50 възможности за провеждане на ритуали, подходящи за тези, които искат да получават подаръци от семената, видиш ли, да подобрят паричната си енергия. Дерек, уния фокус и да ти гляда по бенете, брат. Даваш ми календар, в който ти си написал някакви твои си измислени псевдо астроложко магически вселенски глупости, братле, за 30 лева, братан. В смисъл, окей, нали, това ти е сайта, нали, само сайта, нали, но ти си инстаграмър, като я занимава главно в инстаграм, явно там има някакви повече интересни работи. В профила и намерих нещо много интересно. И последният лот е... Нещо си! Волюм 2! Помните ли миналата година? Буквално плащаш 30 лева за нищо си. Не се знае какво точно представлява това нещо си, но аз лично смятам, че става въпрос за курсове за развитие на някакви профили. Примерно в Instagram, някакви такива работи. Или блогове, защото... Кой чете блогове? What the fuck? Подцъкнем линка, се отваря Telegram, защото руският Twitter, брат, естествено. Скапаната руска пропаганда е така. Профилната се казва InstaBoom for you. И само на профилната името подсказва за какво става въпрос. И това на пръв поглед изглежда окей. Горе-долу, защото, нали, Вики е голям профил все пак. В смисъл, знае... Мацката не е тъпа, брате, знае как да се бумне Instagram профил. Но! Всяко нещо на този свят си има уловка и уловката тук е, ако тези неща реално работеха, представете си колко много момичета щеяха да имат успешни канали и то със същия майндсет и същите знания, които Капитонова има, брат, и това никой не иска такава конкуренция, брат. Затова лично според мен има повече логика, примерно Вики да продава някакви
нейни съвети, които работят само единствено за нея. Едно момиче, вратлето, не е участвало в Ергена, не е спечелило там някакви глупости, не е толкова известно колкото Вики. Ти работи няма да проработят за всяка маска, която срещаш по Витешко, брат. Денек просто даваш 30 кинта, не, 300, защото те... 30 кинта буквално за кашон с един кондом вътре. Използвам. Заключение на цялото нещо. Даваш 10 бона, слушайте внимателно. Слушайте внимателно. Даваш 10 бона, получаваш 20 чата в месенджер, от време на време да ти давам някакви съветчета там да се... Знаете неща, които най-вероятно дори не разбирал, защото ако я питам, примерно, нещо за видеография или за татуировки, вътре, едва ли ще има някакъв хубав коментар, седи? Мога да си взема някакъв шибан, измислен астрофокус за пари, братле, и съвети, които дори няма да работят за мен. Каква е реалната полза от това нещо? Ами, никаква. В смисъл, даваш си парите, ако си идиот. И отново казвам, маската въобще не е тъпа, братле. Защото това нещо на тия, цялата идея на тия лотове, както тя ги нарича, идеята е не главно да си изкарват пари. Идеята е това нещо да се говори, братле. Защото стигнало се до там, че сте ли да те коментира, братле. Това означава, че ти правиш нещата както трябва. Насякъде в интернет, като напишеш Виктория Капитонова, насякъде пише Вики се продаде за 3000 лева, за 500 лева, за не знам си какво, брат. И всички си мислим, тук става въпрос за... Замислете се факта, че тези рилчета вече са изтрити, брате. Начинът, по който отговаря на някои коментари, между другото, всичко това показва истинския смисъл на цялата схема. Просто да се говори, просто цялата идея е Вики да събере малко повече, нали, да може да се говори малко по-дълго време за нея, да може да събере малко повече пари, докато все още може, нали, преди да се е превърнала в поредната инстаграм инфлуенсърка, която след 2 години най-вероятно, нали, просто ще забравим за нея, че съществува въобще като цяло. Пичове и пичета, не е нужно да давате по 10 000 лева за 6 месеца, за да можете да развиете канал. Всичко, което трябва да направите е да наблюдавате какво прави Виктория между редовете, братле. Това е! Просто бъдете хитри, нагли нещастници, братле, и ще ви успешно. Това е! Докато има бълъци, в което число съм аз между другото, защото аз в момента коментирам това нещо, докато има бълъци, ще има и тарикати. Да, обаче разликата е там, че аз също ще получа някакви гледания. Мога за 5 гледания, брат, обаче получа някакви гледания на гърба на Виктория Капитонова. Да, това беше за днес, пичове. Не си давайте парите за глупости, освен ако накрая няма да намажете. Тогава пак са глупости, братле, обаче накрая поне ще те бали. Чао и до скоро, Сладори. Чао.